Щъркелът и лисицата. Имало едно време в зелена гора, обградена с гъсти дървета, щъркел и лисица, които живеели заедно. Те много се обичали, често водели дълги разговори и понякога се разхождали заедно в природата. Но лисицата била малко хитра и известна с шеговития си характер. Един ден тя си помислила: ще поканя щъркела на вечеря. Но трябва да му направя малка забавна шега. Лисицата измислила своя план и отишла при щъркела, за да го покани. Скъпи мой приятелю щъркел, утре ела у дома. Ще ти предложа най-вкусната супа, която някога съм приготвила със собствените си лапи. Щъркелът, чувайки тази любезна покана, се зарадвал много. Благодаря ти, скъпа лисице. Това е прекрасна покана и със сигурност ще дойда. На следващия ден щъркелът, с грациозните си дълги крака, пристигнал в дома на лисицата. Лисицата го посрещнала с усмивка и го завела в кухнята, откъдето се носили прекрасни аромати. На масата имало топла супа, от която се издигала пара. Но супата била сервирана в плитка чиния. Щъркелът, виждайки радостното поведение на лисицата, не осъзнал ситуацията и развълнувано се опитал да опита от супата. Щъркелът се навел към чинията, но заради плитката и кратко форма не успял да вземе и капка от супата. Колкото и да се стараел, успявал само да помирише аромата и кратко. През това време лисицата си хъпвала с удоволствие и се усмихвала на щъркела. Добър апетит, скъпи щъркеле! Вкусна ли е супата? Щъркелът, за да не обиди приятеля си, се усмихнал учтиво и казал: супата мирише чудесно, скъпа лисице. Но изглежда тази чиния не е много подходяща за моя клюн. Лисицата се засмяла вътрешно на ситуацията на щъркела, но щъркелът забелязал това. Навръщане към дома си помислил: лисицата смята, че ми даде хубав урок. Може би е време и аз да я науча на нещо. На следващия ден щъркелът поканил лисицата на вечеря. Скъпа лисице, бих искал да ти се отблагодаря за вкусната супа от вчера. Днес бъди мой гост. Лисицата веднага приела тази любезна покана и с удоволствие отишла в дома на щъркела. Домът му се намирал край малко езеро, заобиколено от високи дървета. Щъркелът е поканил вътре, а от кухнята започнали да се разнасят апетитни аромати. Лисицата седнала на масата и погледът и кратко се насочил към съда, в който щяло да бъде сервирано ястието. О, какво било това! Супата била сервирана в съд с дълго гърло и тясно отворче. Щъркелът спокойно потопил клюна си в съда и започнал да се наслаждава на супата си. Лисицата обаче не можела да достигне супата заради тесния отвор на съда. Тя опитала да сложи носа си в гърлото на съда, но без успех. Накрая останала гладна и леко засрамена. Скъпи приятелю щъркел, казала лисицата с леко засрамена усмивка, мисля, че получих урок за вчерашната си шега. Сега разбирам колко трудно съм ти направила вечерята. Щъркелът се усмихнал на лисицата и учтиво отговорил: не се притеснявай, скъпа лисице. Приятелството ни става посилно, когато се разбираме и показваме съчувствие един към друг. Всички ние понякога допускаме грешки, но важното е да се учим от тях. Лисицата била много впечатлена от тези любезни думи на щъркела. От този ден нататък тя станала повнимателна и обмисляща към нуждите на другите. Щъркелът и лисицата станали още по-близки приятели и тази случка се превърнала в красива история за приятелство, разказвана в цялата гора.